Здравейте! Това е подкастът на 7-о основно училище Панайот Хитов с водещи Николай Павлов, Таня Христова и Йордан Певецов. С тези подкасти ние имаме за цел да ви запознаем с вълнуващи истории на бивши ученици, учители и директори на това училище, за което това училище е било символ на успехи. Така, нека се представя. Аз съм Николай Павлов и съм студент по журналистика и съм впечатлен и съпричастен към историята на това малко и кокетно училище. Обичам да търся зареждащи и емоционални истории. Аз съм Таня, ученичка от 5-ти клас. Обичам моя клас, училището ми и моя роден град. Когато порасна, искам да стана психолог. Обичам да изслушам историите на различни хора и да докосна тяхното мислене. Аз съм Йордан Певецов, учила в основно училище Панайот Хитов. Обичам математиката, народните станции и имам мечта да стана учител в това училище. Нашият екип има за цел да ви запознае с това богато на история училище. Днес наш гост е един известен художник, скулптор и учител в нашия град, а именно Стефко Кънев. Здравейте, господин Кънев, много ни е приятно, че сте тук при нас днес. Може ли да разкажете за годините, в които сте учили в това училище? Имате ли някакви топли спомени тук? Да. Благодаря за поканата. Това е събитие важно и за мене, и за вас, които очаквате в тази среща да има интересни спомени. Аз съм художник, скулптор. Преподавал съм в художественото училище в Сливен, Димитър Дорогович, и завършил съм това училище и съм тръгнал по това поприще на художник, призвание, така да се каже. Спомените са най-различни. Не може всичко да се спомни човек, но те някак си сами се излизат, когато има повод. Училището беше доста оживено. Винаги на спортната площадка имаше събитие спортно. В коридорите постоянно имаше вличка с интересни случки в този контакт през междучасията, но в времето стават впечатления и спомени за винаги, и те са съпровождали винаги във времето паметта, желанието да направиш нещо. Така че тези училища са много важни за порастващите хора, млади хора, с най-важното нещо в адаптирането на този шарен свят, така да се каже. Защото се научават да общуват, научават се да разглеждат, да мислят, да имат търпение, да слушат и да открият себе си. Естествено, точно в тази среда биха могли да повярват и да намерят тези качества, умения, които са приятни и могат да ги забавляват. И впоследствие, естествено, ще си кажат своя резултат. Разбира се, учителите са важното нещо, което може да подскаже, да посъветват какво умееш да правиш добре, какви качества имаш, да те научат да можеш да виждаш нещата и да можеш да ги разказваш.
Така че в тази среда училищна малкият човек порасва и се доближава до поколените. Научава неща, които му помагат как да се държи, как да общува, защото освен училищната среда има и среда навън, на улицата. Там има друг език, друг начин на общуване. Естествено, нещата си имат своята прилика, но когато малкият човек се научи да познава нещата, той се намира и хората в ежедневието на контакт. И приятели, познати. Така че тази среда училищна е много важна за малкият човек, който порасва, да придобие представа и умение да общува и да познава не само себе си, ами и това, което е около него. Господин Кънев, можете да разкажете как се спряхте на рисуването и кои предмети бяха любими на вас? Естествено са въпросите, тъй като те са характерни за всяко такова събитие, което представлява предмет на разглеждане на информация. Всичко започва по различно време, при всеки един човек. Един много рано, при друг много късно, при трети още по-късно, но при мен нещата започнаха още от детството. Дори от детската градина, в училище и причината за това е естествено винаги в човек, който е близко до тебе, дали ще е от семейството или от роднините. Но в този смисъл моя баща е човек, който отрано забеляза това мое внимание към рисуването и започна да ме съпровожда с насоки. Той също рисуваше, но последствие зрението му падна и останаха само нещата, които е правил и работил. Но историята на неговия опит, който беше заряд за моето любопитство към рисуването, е неговите умения да рисува, не само да рисува, технически умения и търпение на нещата. Разглеждайки, размятай и ги прави. Така че това начало е съвсем логично. При други хора започват от хора, които са извън семейството, от учители, роднини. И другият човек, това е учителя ми по рисуване. Няма как да не му знам името, Владимир Кичуков. Беше забележителна личност. Той без мотора си, те бяха заедно. Неговият мотоциклет и той. Но беше много ерудиран човек и това, което съм запомнил, е запознаване с историята на изкуството. Всички известни автори, които са оставили следа, дори и неизвестни, начина, по който са мислили времето и интересни теми на постановки на работа, много не водеше на пленери сред природата. И той беше човек, който успя да убеди
моите родители да не се притесняват и да ме изпратят в художествената гимназия в София. Беше проучвал всичко, общежитие, какъв е реда там на кандидатстване. И край на краищата всичко се случи и успях да отида. И като начало в един такъв голям град винаги има трудно начало. Но край на краищата и там имаше интересни учители, които свършиха работата за такъв момент един млад човек да се адаптира към една динамична среда, да се запознае с нея и да покаже себе си. И така, след това се върнах тук в Сливен. Така започнах с рисуването. То беше ежедневие светосещане с рисунки. Другият въпрос беше свързан с вашите предмети. Кои бяха вашите любими? Да. Това е също много различно, но най-важното нещо по всички предмети да получиш такава представа, да имаш известност за нещата и естествено любимите предмети, които там изразяваш най-пълно себе си. Спорта, рисуването, историята, географията. Това са предметите. Математиката беше малко по-трудна, но там се налагаше да понауча някои неща, защото бяха много необходими в занятията. В нещата, които аз още тогава занимавах, да умееш да пресметнеш пропорции, да пресметнеш размери, с които да конструираш и да направиш една конструкция. И няма как, трябва това нещо да се научи. Така че мотивацията трябва да се намери за нещо, което е трудно, но е важно да се научи. Вие обичате ли спорта и дали сте участвали в някакви състезания, примерно по футбол? Спорта е изява, която е най-интересна и при всички хора е било първото нещо, което да се изживят, да направят впечатление. Това е динамиката на физиката. Така че спорта, независимо колко е голям човек, той се остава най-впечатляващо зрелище и любопитство. Спорта тук в училище, това е леката атлетика, футбола и баскетбола. Това са спортовете, които тук в училище съм играл, като футбола и леката атлетика бяха малко по-сериозно застъпени. Участвал съм в състезание към отбора на наше училище тук, седмо основно. В Пловдив състезание между всички училища в България за купата на вестник Спорт в Пловдив. И там наше училище се представи така с
добро представяне. Имаш училища с доста силни автори, спортисти. И иначе тук в регионалния мащаб почти редовно състезанията, които се правеха, футболните срещи, баскетболните срещи. Така, това е. Господин Кънев, вие как мислите, когато човек има цел, трябва ли да бъде максимално отдаден към нея? Към този въпрос мненията могат да бъдат най-различни. Много е важно това, което човек може да усети в себе си, според впечатлението от любопитството, вниманието, нещата да се усещат интересно. И не всичко може да се разбере. Естествено, хората отстрани могат да забележат. Така че на този въпрос важно е преживяването, любопитството и успехите, малките успехи. Това е важното. Те са мотивацията. Иначе мотивацията сама за себе си, тя може да е превъзходна, да се изразява чудесно, а резултата да не я покрива. Така че нещата се покриват, когато са от душа. Господин Кънев, има ли книга, която е успяла да ви мотивира и бихте я препоръчали на всеки един за прочит? Доста са книгите, които са предизвикали впечатление и са ме накарали да любопитствам и да се опитам да направя това, което обясняват, показват. Повечето книги, естествено, са художествен израз на информацията. Това са художествената литература, където човек успява да разбере картината на разказа, може ли да го усети, колко е изразителен. Това естествено помага и за въображението и така че от книгите с тази художествената литература, там се започва контакта, самостоятелния контакт с природата. Защото тези автори, те са направили един портрет на събития, на история, на човек и това е безсловна компания. Който и да срещнеш, където и да отидеш, каквото и да видиш, ти можеш да събираш впечатление и после да бъдеш събеседник или да разкажеш нещо интересно. Дори и да измислиш нещо интересно. Така че художествената литература с тази образност на показване на събитията помагат. След това идват техническите информации, книги с техническа информация. Естествено, като така превес на умението да рисувам и да се интересувам от художници, това са книгите за известните художници. Покрай тях за събитията в историята на изкуството, с художници, които са по-малко познати, но са част от събитията. И така постепенно започва любопитството, интерес към местните художници, към художниците в България. Да се научава по нещо, да се прави разлика, да се разбират
непознатите неща, нещата, които трябва човек с гледане и с общуване да разбере какво представлява това нещо, защо се прави и така нататък. Така че не мога да назова една втора или трета книга, която така са били по-скоро енциклопедиите, защото там много бързо се намира информация и се събираш образа на представи. Така че някаква любима книга, най-вероятно е историята на изкуството, защото там се разглеждат всички периоди на развитие до съвременното изкуство. Като човек на изкуството и известен скулптор, разбрахме, че сте творили над много известни паметници и скулптори. Като например паметникът на професор Симеон Табаков, паметникът на генерал Владимир Заимов и гипсовото пано на Добри Чинтов, което се съхранява в Природо-математическата гимназия в град Сливен, на което аз не веднъж съм ставал свидетел отблизо. Може ли да ни разкажете накратко за тази ваша дейност? Да разкажете за първият си по-голям или по-значим за вас момент и кой ви е любимият, естествено, ако имате такъв? Естествено, всяко начало с реализиране на един голям проект е доста впечатляващо и амбициращо. И трябва да съчетаят всички възможности на информация, познание и занаята е едно от важните неща, за да могат нещата да имат покритие с замисъл. Така че и в трите споменати обекти имаше доста затруднени. От една страна по зареждането и обслужването на местото като среда, като стъпване. И от друга страна с времето и нещата се сглобят добре. Така, общо взето и всички те обекти са ми много ценни, като спомени, като представа за този занаят и всеки следващ обект е бил съпроводен с предния обект, който ми е дал представа нещата как трябва да се наредят. Тъй, че не мога да кажа кой ми е най-любим, всичките са ми така любими, тъй като всеки със своята специфичност ме е заредил, ме е накарал да поема този ангажмент. Симеон Табаков, паметника, е една реализация от един проект на читалище Единство в Ново село, и в който се разгледа и се даде път да се направи този паметник на това място, което е сега. На това същото място имаш паметник на Коста Ташев, но с времето и промяна на събитията този паметник общината го е прибрала на съхранение и трябваше отново да се облагороди това място и да има нещо, което да е специално за Сливен. Така че
така се роди тая идея да се направи този паметник на тая личност, която наистина е голяма личност и е дала представа на много хора за събитието тогава и как се е формирало това селище, което става град и какви хора, откъде и се е получил този център, който от всички посоки са минавали от тук. Търговията, занаятите. Смян Табаков е много важен човек за нас, сливенците, като хора, които да имат представа за своя град, какво е било, как е станало и така нататък. Другите паметници са също така една кампания на общината да се направят паметници на известни личности, така че това се случи в селото Полчани, тук в Сливен и паметника, който направя за Владимир Заимов с това решение на историята на неговото събитие, което се е случило и значението на него като военна личност изиграла значима роля в военното дело на българската армия. Едното в гимназията, там мисля, че правех и плакет малък за връчване на награди с образа на Добри Читолов. Сребърен, бронзово-сребърен, златен и това пано. Паното, това беше материал, който можеше да се реагира и да се направи. Така че това пространство да има лице с един емоционален момент с портрета на Добри Читолов. И получи се тази адаптация с арката на дограмата, с арката на паното, с текста отляво, отдясно, портрета и така мисля, че се получи. Но това са събития, които всеки ден не стават. Но важното е, че има нещо, което остава в града и това е важното. Да остане нещо. Благодаря. Разбрахме, че нашия директор, господин Маринов, е бил ваш ученик. Кои са отличаващите спомени, които сте с него? Спомените от нашето съвместно пребиваване в тези години, неговото ученическо желание да бъде художник. Това е нещо, което е доста интересно от страна на учителя. Марто имаше на хлопание емоционална и всичко
интересно се раждаше там. Естествено, имаше и други групи, но Марто беше доста артистичен. Сега вече като автор, голям човек, е по-умерен, по-пребран, но тогава обичаше да показва нещата на практиките с доста бързо и леко нахвърляше нещата от обекта на работа. Вече като автор има реализирани проекти по отношение на тези места, които ги наричат пленери, други симпозиуми, но това са пленерни изяви в Ичара, Чаренския Балкан. Има участие в изложби, има награди и така вече е доста добре изявен живописец, добър живописец. В училище по всички празници ежегодишни, в които активността на учениците подготвят и правят настроението на пространството, Марто с неговите приятели, те винаги подготвиха нещо любопитно, интересно, дори и театрални скетчове. И още взето ставаше интересно. И другите групички, които също носеха своя артистичен заряд, всеки нещо от себе си подготвя, дори другите не знаят. Украсата се е отделна работа, но когато ставаше празника, дали пролетна или коледна, тогава всеки през цялата година се прехвърлят тези хрумвания, намерения. И ставаше интересно. Той има доста изложби, участие. Аз съм участвал в един негов пленер в Ичара и беше страхотен. Освен това, той се занимава с реставраторска дейност. Така че и в тая посока има успехи. Жизненият ви път е свързан с училищния живот. Предполагам, като учител сте се срещнали с много поколения. Има ли разлика в тях? В този път на преподавател и учител, естествено, има разлики, известни разлики, но общо взето всички са ученици, хора, личности с различна личности вече по-късно, но като млади хора, които носят някакъв заряд и амбицията да присъстват и то с нещо интересно. Естествено, тази среда, в нея има най-различни типажи. Хора с много активност,
други по-спокойни, трети наблюдатели. Но в край на краищата, като изтекат тези години, всеки е завреден с нещо. Всеки е вземал по нещо, не само от училище, но и помежду си, между всеки един. Тъй, че разликата сега единствено в времената и събитията, които са случили и са били отражения върху тези различни поколения. И наистина това беше един преход, който до всички оказал влияние с навлизането и на това усъвършенстване и по-високо ниво на най-близкия приятел GSM-а, ако може така да се изрази с такова чувство. И нещата съвсем динамично започнаха да се развиват в крайност. Но в края на краищата се разбра и то покрай тези икономически кризи и финанси, с които родителите трябва да подпомогнат децата си да отидат на пленер, а пленера е най-впечатляващото нещо в училище, където младият човек за първи път излиза самостоятелно и трябва да се грижи за себе си, за да бъде в ежедневието на пленера. И затова всеки път това е най-важното нещо за годината. Отидеш на пленер. Там всяко поколение порасваш на пленерите, но разликата с това поколение, което е по-близко до нашите времена сега, са малко по-претворени, по-закрити, организирането помежду става малко по-трудно, но винаги има хора, които събират двама-трима. Ако не двама-трима, или човек започва, прави нещо и тогава покрай да събират и други. Но това е проблема, че информацията, въображението малко изостанаха и най-вероятно те по-късно ще се наложи да всеки един да ги открива в себе си и да ги развива. Но най-удобното време това е училището, там, където може, с ръцете си, с ума си, ти да направиш нещо за себе си, пък като го направиш за себе си, те и другите също усещат нещо, както и самият ти усещаш от другите, като направят нещо. Така става интересен живот. Така че динамиката предизвиква към едни, ще използвам тези музикални термини, ауфтактив. Такт, който има пропускане на ритъма и след това пак продължават нещата
Понякога тези паузи са малко по-дълги, но като дойде последната година, тогава всичко се подрежда възможно най-добре, така че всеки завършва и спокойно може да се фърли шапката във въздуха като финал на приключението. И като за финал, един много важен въпрос. Какво послание бихте оставили на учениците от 7 основно училище Панайот Хитов? Ами, посланието е в няколко неща, които трябва да се старае човек да прави. Да се опитва да научи нещата, да изгради в себе си интелект и култура, умение, с които да може да познава интересни хора. Дори и да познае приятелство. Защото това е трудно нещо. Да има едно приятелство, което е сериозно, като мисловно общуване, събеседване. Иначе приятели много. Могат да бъдат безброй, но не можеш с всичките да изразяваш тази пристрастност към обсъждане, мислени, преживяване. Така че, общо взето, в училище човек събира багажа, с който започва самостоятелно да се запознава с интересните неща, интересните хора. И дори да може да се пази, да бъде здрав, за да може да преживява интересните неща, да събития, да ходи, да пътува. Това е посланието. Така че ученето не е таскалска работа. Я има, я няма. Тази дилема, тя се е родила покрай други неща. Важното е да се вземе каквото трябва да се научи човека, да има интелект, да има мислене. И тогава той ще намери и верните хора. Цял живот се учи човек, а цял живот е ученик. И се сменя учителите според интереса и вниманието. Но когато може да познава с кого и къде, може да има среда на общуване, на интереси. Защото там се споделят. Има съмишлия и нещата могат да се родят и други неща. Както в ученическите години се раждат способности и умения, по същия начин и в тази вече самостоятелна среда на началото на своя живот, човека намира смисъла да намери мястото, да знае с кои хора ще черпи, ще може да направи нещо, може да се разбира. И културните събития. Те са важното нещо. Те постоянно ни съпровождат, окуражават и дават хоризонт. Добре.
Благодаря ви за участието в нашия подкаст и ще се видим в следващия епизод.